Пушенето, диабетът и затлъстяването могат да смалят мозъка ви. Основателни причини да оставите цигарите и да поддържате добро тегло, ниво на кръвна захар и кръвно налягане има достатъчно. Но едно ново проучване установи, че в средна възраст цигарите предизвикват и опасни промени в мозъчните съдове, което води до бързо намаляване на мозъчния обем и съответно на функцията му десетилетия по-късно. Това е факт. Но има надежда. Същото проучване показва, че правилният живот запазва умствените способности и на средна възраст можем да правим неща, влияещи положително върху когнитивното ни здраве след 10, 20 и 30 години. Така че не чакайте. Ходете пеш, пийте повече вода и подобрете диетата си. Жизнената старост започва днес.